Тая пшеница под колко слънца е стояла, от колко месеца е спала, а после и през колко ръце е минала, че да стане на хляб. И много песни са изпети на житото, че то най-добре знае кога човек е тъжен, кога е влюбен, кога е окрилен, кога е вдъхновен. Затова и то ни е сладко, ни е солено, но засища. И винаги на трапезата трябва да имаме хляб. Помнете, деца, че хляба е свято нещо и е поел от всичката сила на песните, под които е зрял. Толкова деца са пораснали, докато пред очите им расте житото, докато се върше. Да, той е като детска игра, а други остаряхме, докато се върти диканията. Тая дикания е нещо като дървена лодка. Вие виждали ли сте? Важното е да се качиш на нея с усмивка. Така тя може да заплува и по лунна река, и по море, и по вода, и по небе, навсякъде. Ето вижте, както при най-малките. Лодка на усмивките. Там да тропкаш, дето стъпнеш, там да пукнеш. Смокви винава, разбирайте се, жабчета, едно жабче нямаше, майка му го търсеше. Стой, стой, жабченце, ще оженим какати, ще ти купим чехлички, дето ходиш там да тропкаш, дето стъпнеш, там да пукнеш.